Ето ти любимия Дато Бос с ебана клетка от ебания BMS. Като идея е много хубаво, обаче сгубили са, заварили са тук всичко. Нема вадене, мат. И сега една планка съм творил с два отвора съм направил. Тук го напъваме през този отвор. Ей така го напъвам, да може да отвори малко клетката. И това е обратен чук за дюзи, дето си имам. Ето го направих преход с гайчици. Тая е с осмици разбас, е тая. От 10 към 8. И така е вадан. Това няма вадене. Заеби. Хуче тръгначе. Заеби. Сега ще извада да смена, евентуално, ако тръгне всичко точно, да изслоя един балансер активен и да кара. Ето тук сега вече тая гледа никъде. Изтекло тук. Мих тук каквото можах. Сложих нови такива изолационни подложчици. И се надяваме, че ще живее това. Сега ново 20 е то профил. Не мога така го оставиме. Тук от лития майката му е бавна боята. Така че сега трябва да го сваля, да го изкура нещо и да го пръсна най-малкото. Ето го. С флекса стелената шайба. Аз ще го бъдисам. Ето това живна сега. Видим какви са му настройките. Така, ето е причината. Значи 56,4 и флоут и бълк, което е много. И 42 волта е много ниско. 44 да изключи. И това е причината да се прецака батерията. Значи тук бълка трябва да бъде максимум 55 волта. Максимум. А cut-off волтажа трябва да бъде 46. Low волтаж трябва да е примерно 49. Значи в тия широки граници и не мога да разчиташ за дълговечност на тия батерии. Абсурд. Един-два пъти да се случи нещо, ама абсурд. И това да я пържиш на 56,4, как да стане? Като е на 56,4 и слънцето залезне, точно за няма една минута отива на 53 и нещо. Демек между айде кажи го, между 54 волта и 56,4 волта едва ли има 1 кВт час. Но за сметка на това се пържи батерията буквално и се скъсява живота 10 пъти. Затова на 55 макс, даже повечето аз си ги правя на 54,5. Колкото да има хубав баланс и толкова. Затова да не говорим. 60 минути и ми си на 58,4. Не ще протече, ами не знам. Ужас! Ужас! Ето сега 2 ампера активен балансер. Само балансер на JK. Сега ще го сложим. Така, я да видим сега. Ето го. 9-та клетка сме сменили. И в момента активният балансер почва да си върши работата. Взима от клетката с най-високо напрежение и дава
от 16-та и дава енергия, дава ток на 9-та. И в момента гледаме тук горе във ъгъла, дясно, разликата във волтажите между най-ниската и най-високата клетка е 88 мВ, което е много. Особено при такива по-ниски стойности. Така че горе-долу след седмица до 10 дена трябва да отиде на под 20 мВ разлика и да почне да работи и вече да видим настройките как ще бъдат, защото ако са пак на 56 плюс волта да зарежда, няма да я бъде. Ако ще е и вълшебен JK балансер да се сложи, да видим. Сега в момента е плетеница, сега ще оправим малко нещата, обаче това нещо върши много работа. Тук 9-та клетка с двойни терминали. Тук преправих малко бъзбара, пробих му отвори. Мани. Тук боядисаната. Тук боядисания ясен екстеншън бар. Добре. Сега оправяме тук плетеницата и да бяга. Така, ето ги от първа до 8 клетка. После минавам от другата страна. 9 до 16. Кой извади? Това е са от едната страна. Ще го завъртим от другата. Опа. Сега и тук ще му сложим предпазното и затваряме. Ето тук за колко вече 2 часа и 4 минути. Виждаме горе вляво, т.е. горе вдясно, разликата намали почти наполовина. Сега е 45 мВ разлика между най-заредената и най-разредената клетка. И балансът продължава. Тока е около 2 ампера постоянен. Много е хубаво да има активен баланс, защото върши работа. Да, ще го нагасим на 0,03, ако позволи. Така. И тук старта да не е от 2 волта, да е от 3,2 да кажем. Да балансира. Няма да вкарваме сега. И оставяме го така да действа и вече след малко ще ви покажа екстрата, която му направих. Хоп! Ето тук моите любими бъзбарове, разпределителни шини. Разклонихме малко. Ако имаше някакви от косматия текстилния изолирбанд. Дърпаме. Това е входа на инвертора тук с тия шини. И просто разпределяме, да може при възможност човека да си вземе още една батерия и да си връзва в паралел, даже може да си изложи още колко си иска батерии вече. Така няма да има бъдещи проблеми с батериите, може да си работи от сериозен товар и товара ще се разпределя между всички батерии. Сега го затварям, забърсвам го. Има петна по него вече. Много хубаво става. Цив за печки екстра.
С него се мие супер. Даже и работи. Браво. Тук на финала реших да му залея малко полиуретан. Полиуретанов силикон. Да знам, че тук няма проблеми да има. Леко, ако трябва да се прави нещо, ще се изчопли, не е проблем. Но по-добре така, отколкото с тия изолир банди само отгоре. И това ще му е. Бе, хубава машинка. Само да имаш фабрично активен баланс, да не ме занимаваха мене да го слагам аз. Добре, така. Слагаш го. Връзваш тук панели, вход-изход мрежа и цивилизация става. Не е лошо като идея. Айде. Ето е тук с измито табло. Измит преден панел. И горе тук имаш някакво найлонче. Човек ще си го махне. И тук лепенката може да се махне. Чиста нова стена. И тук и бъзбарчета. Колелца си има. Дръжки има.